Никой не поставя под съмнение, че светът се променя и то бързо. Това е като да мислиш, че днешните младежи биха говорили от уличен телефон или биха направили снимка с обикновен фотоапарат. Не можем да спрем промените, но те ни провокират да се замислим по въпроса как те рефлектират върху следващото поколение или върху църквата. Времето, в което живеем, е уникално поради глобализацията. Човешката история никога не е виждала толкова глобализиран свят. С нас отново е доктор Бамбанг Будиянто от Compassion International. Колкото си по-млад, толкова си по-глобализиран, защото все повече се свързваш със света около теб. Виждаме, че навсякъде хората по света играят една и съща игра. Знаете ли коя е тя? Angry Birds. От отдалечените райони на Северна Суматра до САЩ и Великобритания хората играят на Angry Birds навсякъде. Доктор Бамбанг е запален за ролята на децата и младежите в тялото Христово по целия свят. Тази посока на развитие може да се оприличи с времето на появата на Римската империя. В този период, само за 200 години, християнството се разпространява по целия свят. Християнството стартира от малка църква или събрание в Ерусалим. Само за 200 години целият свят чува за Евангелието чрез културата на римляните. Според историята, системата от пътища, които римляните построяват, спомага за разпространението на културата им. Модерните технологии днес могат да се сравнят с инфраструктурата от онова време. Днес преминаваме през същите неща, но сега глобалната култура рефлектира върху децата повече, отколкото върху възрастните. Те намират забавление в технологиите и дигиталната култура. Това я прави важна платформа за споделяне на Евангелието. С тези думи, доктор Бамбанг иска да каже, че чрез глобалните връзки е по-лесно да споделяш любовта на Исус с милиони хора, които досега са били изолирани. В днешно време никой не е така естествено екипиран да споделя Евангелието, както децата и младежите.